15 часа и 40 минути. Стефан и Наско получиха тайна задача да уловят паяците бегълци и да ги скрият в къщата. Успехът на задачата обаче беше в ръцете на агент Петко и компания, които паралелно трябваше да намерят скритите паяци и тайно да ги отнесат в изповедалнята. Играта на надлъгване и тайно промъкване приключи и е време всички да научат истината и най-важното. Ще има ли тази вечер Штуро Хелоинско парти? Ще имаме парти, нали? Не. Съхватиранти, вие се справихте отлично. Всички паяци са в изповедалнията. Браво! Но това не е всичко. Днес в 14 часа и 36 минути, точно 43 минути след началото на тайната мисия на съквартирантите, Стефан каза на Наско: Петко има слушалка в ухото, затова е с шапка. Видях му телефона. Вие бяхте разкрити за по-малко от един час от ловджийския усет на немската овчарка Стефан Николов. Това означава, че вашата мисия е неуспешна и партито за Хелоин се отменя. Това е всичко за сега, съквартиранти. Браво! Браво, Стефан! Браво! Аз мислих, че сме по двойки, браво. Всеки срещу всеки. Ама сега там се появя... Чакай бе, ти видя ли ви слушалката? Да го занесе това да не провалям мисията. Аз видя ли ви слушалката? Не. Аз защото съм с шапка ли? Да. Е, Стефко, малко, малко такова. Аз там те видях като правиш така. Телефонът ти видях в джоба. Браво. Аз там се правя... Малко трябваше с теб, аз се направих там, че те виждам, че го носиш. Ама аз мислех да разкрия него, за да не извън мен подозрението, защото мисля, че сме по двойки. Стефан, знаеш какво? Да. Орайт! Я се разсърди. Ай, Божан, вярно са нацупи наистина. Нацупи са, аз се видях още като поша всичко. Е, ще тя по подразбиране. Защото няма да има партия. Ей, като няма партия, сега ще донеса един чорап по-дълъг, да си го разплетеме всичките. Един път не си замълча, един път. Разбираме, че имаш голям мозък. Вземи мъкни веднъж с този голям мозък. Този Стечо, този немска овчарка. Този дърт ловец. Този дърт ловджия. Е, но виса, има нещо друго, че аз се светнах, че ти му взимаш телефон, обаче... Кво? Кво ста? Аз съм окей, го сложа. Нямам друг. Или да, тук го бях сложил, ще другия вариант го бях сложил в гащата. Не знам. Всички знаем папи за тайните мисли, че не трябва да се разкрият. И тя преди като имаш сол, ние сме гледали предни предава. Аз го видях докато Стефко го носеше спайдърмена и се направих на спал. И дори не го казах. Толкова, трябваше да помислиш. И аз те чух, че имаш слушалка, но както виждаш, се отдръпнах. И не дойдох да провалям мисля, защото знаех, че после няма да има бюджет. И аз не отидах на Петко да му кажа, аз видях как го носи. Понякога се направих на Лудвик към Петко, аз се правя, че спа. Стига, не е повод да ми се досваме. За какво го приемате лично? Нищо няма да... Защото не си искаш на парти, не че го приема лично. Айде стига. We wanted party. Ще се видим по-късно в по-добро настроение. Чао. Не, мене ме дразни, какво всичките веднага... Е, голям прат. Да, голяма работа. Не голям всички искахме парти. Как да не искаш към парти? Естествено, то всички искахме. Да, срам, че няма някой. Съм е доста, че няма парти. Естествено. Няма някой. Бой и Ричард са разсърдени го. Така ли? Да. Е, кого? Това пишк на си истории. Ще не си замълчал. Ба, то беше аз, че тази мисля. Той откъде да знае. Той не е знаел какво е условието, нали, какъв е залога. Ние съвсем друго нещо си мислехме.